Здравейте! Дай Вълчо, здрасти! Проскейтърчо, здрасти! Ярославчо, здрасти! Дигна пак температура. Ай, докато не съм дигнал температура. Джигра, джигра, здрасти! Гого, здрасти! Коко, Жожуетън, Николас! Здравейте на всички! Днеска малко ще погледаме нещата в GTA-ката, тъй като има разни такива хелуински работи. Искам да си боядисам един мотор и една кола за Хелуин специално и разни маски. Ай, чакай, дигна някоя температура, и ми Ярославчо, то не зависи много от мене. Обяснявал съм 100 пъти, че ние се логваме с двойна верификация в Twitch, така че зависи от телефонното обаждане. Гоша, едно здрасти, Лорок Гейм, здрасти. И аз ще пиша с главни, ние не дейте да пишете с главни, моля. Максето, здрасти, здрасти! Искам да се извиня за днес на всички съпчета, с които им казах, че ще имаме среща, но в предвид вчерашния стрим странен във втората част, скоро сблагодарете за хоста, в предвид втория стрим, така малко... малко ми стана кофти, честно казвам, и днес ми беше до нищо. Здрасти, Боришчо! Хечо, Елиовио, Пумба, здрасти, Боришчо, къде се губиш, ко правиш, похвали се нещо, ай, идем да пия хапчета и след малко идвам ще дойда, окей, Райдерчо, здрасти, Шотгън, здрасти, трите нулички, здрасти, много се радвам, като ми идват и на куп, ауто аз ще здрасти на тебе, здрасти, та, първо ще си натаковаме малко това. Хайде аз за Хелуин само страшни игри. Гого, им да бе, ма, за Хелуин бажде, не сега, нали? Нали, за Хелуин може да си позволим някоя друга страшна игра, но за сега в момента не е Хелуин. Така че сега в момента отиваме на да си го бояди сами деца вика по-хелуински. Ама чакай, между другото ние знаеш, че сме тук до маските. Я първо да отидем си вземем една маска. Опа. Една маска, с тия сме са мендрахерцали. После един костюм ще отидем, ще се обличем. И така. Дивин, здрасти. Аз съм Кон, добре. Файрхантер, здрасти. Начита, здрасти на тебе. След малко идвам. Така. Обичам ви, много ти благодаря, Гоше. Иджи, здрасти. Похвалям си, компа ми е почти готов. Браво, браво, Боришчо. Здрасти, екрана ми от вчера, през 5 секунди зарежда и ги няма да отменя пич, защото по никакъв начин нищо не променям и се също така. Бат Герги, здрасти бе, къде ми се губиш бе, Бат Герги, ко правиш последно време така, деца вика вчера? Айде стрим, инспектор, плаши ма твой ник, нали няма да ни инспектираш много, аз съм Кон бе, те ли, просто кейтърчо от кога? Сори, че вчера ме нямаше, но ми се доспа помбичка, няма проблеми бе. За сметка, и това днеска си тука. О, да видим коя маска сега ще се взем за Хелуин. Добър вечер, Валио, добър вечер, здрасти на тебе. Какво е стана на вчерашния стрим? Сега, по отношение на вчера, ще има ли AutoAs? Николас, може на Хелуин да има AutoAs, ще видим. Нещо си мисля за там. Днес, защо ни говори с Дискорд? Райдерчо, мисля, че... Това, мисля, че заради вчерашния стрим беше ясно, малко кофти така се прекарах през нощта, честно казано. Няма да изпадам в подробности, но чакам с огромно нетърпение, очакваме връзка, в която да ни дадат телефонен номер и да изясним всичко, защото така само с буквички не става и мисля, че трябва да се чуем, просто не става. Така. Здрасти, Ники, здрасти, кога пишеш 1.30 през нощта в Дискорде? Нищо, Ярославчо, аз тука спах, мисля. Обясниш как да играеш CSGO, когато играеш? Как да ти обясня? Смисъл? Станах вчера стрим. Ами, Борещо, получихме една обезпокояща. Това аз не искам да навлизам в подробности. Жужата няма проблеми, не се предсняй. Здрасти, Кучо, Алекс Геймин, здрасти, аз съм Кон, разбрах ми проскейтърчо, от кога си Кон, лол, пишем, само един човек гледа, бъгва Twitch. Добър вечер, Дензек, здрасти, разкоти глава, ето,
че ресърча ми нямаше, бях на сбор на сел, няма проблеми, третинолички. Не си купих вълчата маска, окей. Аз ще гледам сега тук. Всъщност то Хелуин трябва да пише нещо, предполагам. Каре, може да ме опътиш, като си купил. Гледах втория стрим, съжалявам. Днес гледах втория стрим. Ами не, вижте, аз докато. Да, докато не получим аудиовръзка, просто нищо не искам да говоря, защото само с букви не става. Не може така просто. Майко, днес аз съм човека, на който му лагва в началото и. Така, ти спиш, че тя че чата дискорта. Найс. Тъй ли? Спал ли съм? Инспектор, здрасти. Си казахме. 12 часа е стрим готика, нямаше, ама гледах YouTube, се не трябва доста драми. Да, бат Герги. Милинче, благодаря ти много за сърчицето. Надявам се да ме разберете и Райдер чуете. Просто наистина сънувах и ни кошмари, честно казано, вечерта. След всичкото и беше много кофти. Много кофти. Е така. Героят ти е много секси. Ато аз благодаря ти. Шапки, маските са по-фляво. Това са шапки. Верно бе. И Валентайс. Монстърс ли? Надали, ама. Бат Герги, дано наистина ние само на смисъл такъв. Дано се оправи на стрима. Така. Разбрахме, че си клон бе. Проски и търчо. Може да прави стримите по-рано. Rock Games. Това е. Това си ние не ги измисляме нещата, така си е направено. Вари, днес баба дойде, видях и се чувствам добре вече. Радвам се много, Милинче. Изключително много се радвам. Днес ще да говорите в Дискорд. Днес ще ли? Да, Ярославчо, днес в 2 часа, ама вчера просто за хелен да бъдеш ли. Кучето, кое? Да, разбирам, днес ще има ли мистерии. Райдер, чо, само ми кажете откъде се вземат такива маски. Не съм тъжен, просто по-скоро така. Само някой на Хелуин да не се маскира като младежка пъпка и да мажи кисело мляко и да не тисне дете. Лютеница и да пълни устата. Това е много интересна идея, между другото. Ще мислиш ли как да играете с гостеп? Предното не можах да го напиша, заради тъпта корекция, на която търта ми много сърца от мен. Дивин, ами дай налично вече, ще го обясняваме сега в момента, да не таковаме. Как си, Влади? Благодаря ти, Жожета, много добре. Опитвам се да говоря с всички и да ви чета нещата, и затова малко играта ни върви. Надявам се да ме разбирате за това. Тук предполагам, че нещо Хелуин трябва да излезе, бе. Иначе съм на прав път. Да, мале, че много пари са. Това прилича на Хелуинско. Колко хубаво е, братче, да си касиер. Ко прави, здрасти, спринта, здрасти, да си касиер. Да, дали, ама. Те не скари куче и пъсни фейскам. Гого, добре, може и да ти се вреди. Ето, аз все едно, че съм в кой ще бъде утре. Мой горе като близнак на твоя. Вари, като тъжен ходи, удари едно, не за смей, да, знам, че трябва така да казвам. Ами добре, цензурирай го, бе, но деца вика, една круша, кажи нещо там. Куча, аз се усмихни широко. Кой ми свири, бе? Не мога да видя кой ми свири. Кой ми взе мотора, бе? Кой ми взе мотора? Кой ми свири с мотора? Не ми взе мотора. Георги Минков, здрасти, вари идеята, видях в предаването Турутка, вау, значи някой ще го направи. Чакайте, искам да се дигизирам с нещо така, виж така се, но съм си изял лицето, възможно най-грозното е. Иха. те тия, виж някакви по-нормални, Ивал. Това стиквата, ама уния също са готини. Заме на мен ли забива, мам бясна. Не, в началото, вижте сега, в началото, нали знаете, в Туича така. Не от тебе, Рославчо, от
Твича, докато се наместим, докато си го наместим, докато не знам си какво. Е, сега тук си го вадя и тъй, айде, приключихме тук с една друга работа. Тъй, честито зареждане стрима, Милинче и на тебе. Ей, явно днеска много покрай това. Това е яко. Райдерчо, кое е яко е? Гидята ли бе? Не, ти сигурно за друго нещо си казал. Не знам, и те също сега има малко отвратителни. Това е странно, да, това е много странно. Не знам, аз мисля, че... Е, това много си ми хареса. Ама 20 бона, мале, как се дава 20 бона, той са 40 000 лея за маска, бе. Иха, ма са точно хелуински маски. Ами, пичо, тиквата, в принцип, ми е най-такава една, неотвратителна. Иначе това и вълк. Ама не, той не е готин. Е, това ми харесва. Така че кажете това, дето е лапнало от черепа или тиквата. Другите просто не ма кефят. Мене тиквата ми е някаква по-така една. Знам кой не е матикаря. Кой не е? Аз не съм матикаря. И аз го знам той. Скепи за... са много яки Влади. Да, наистина така. Ай, май точно на Хелуин утре. Влади, май точно на Хелуин утре. Да бе, утре е Хелуин. Не, аз просто показвам хелуинските истории. Hello, it's me, Кучо the Best. Здрасти, Данката, здрасти. Не, тиквата е яка. Наистина, мене ме кефи. Здрасти, леди, здрасти. Кое извади това нещо, което е в гащи? Не бе, флашката, една флашка тук изваждам. Забила стрима, отивам да се снятам. Вадиш ли го, Влади, шотгън? Флашка имах в компютъра просто. Това реши на колста, Николас. Ей, извинявайте, че малко съм пропуснал коментар. Кой ще си извадиш? Динята! Динята не съм е казал като вариант, бе. Динята. Хубава ли? Абе, динята... Не, то не е диня, бе. Аз съм се объркал, бе. То не е диня, ами е... То е така зелена тиква. Максе, Влади, не знам какво да напиша. Love Koti Project. Максе, много ти благодаря. Много ти благодаря за донейшна. Максе, ти мисля, че беше казал нещо друго там, че няма да таковаш повече, ама... Благодаря ти много. Жив и здрав да си. Аз съм Отикара, Влади. Теле, какво стана, Влади, от нас вчерашния въпрос? За сега, Lady Diamond, нямаме... устно потвърждение, т.е. не сме се свързали все още, затова случая е закрит за в момента. Просто, нали, извиняйте, има за нас, освен буквички, трябва да се чуем и така. Така че до изясняване точно на нещата няма да такова. И не искам и да давам никакви заявления. Това. Лапнал главата, дед ти е лапнал, просто кейтърчо, много си такъв бе, тиква, черепа, тиква, ей, Вари, аз съм наклон, добре, лапнал черепа. Двете глави, сори, че прозвуча грешно, двете глави, казах мутикаря, не мутикаря, аз съм PewDiePie, не мутикаря, може ли във втория стрим да трошим? Пумба, аз не знам за втори стрим, още не сме мислили всъщност. Няма да е удобно и яко така да си каже, но може ли да ми кажеш какво е станало вчера? Ярославчо, айде по-скоро, после ще пишем, защото не искам пак да го преживяваме. Тъй, днес си платих сметката за тела и вече мога да донейтам, Максе, но искам умната. Така, черепа. Значи черепа, деци, такова... Lady Diamond, ти видя онази тиква. Според тебе... Мене, той си ми харесва, той е зеления, много гален. Той е череп. Наистина си баш за Хелуин. Сега, но и тиквата, то си личи от всякъде, съм пробил две дупки и съм си го нахлузил отгоре. Аз дах 25 бона за вълчета. Че ти внимателно... От мотокар. Ама то трябва да е с две ота, бе. Мотокаря по-скоро. Диня Семки. О, Трезърчо, къде се губиш? Скоро благодаря ти за сърцата. Зами зомбито, дето повръща черепа. Окей, бат Герги, вземам го. Наистина, поне е ефектно. Поне ще се плашим. Здрасти. О, Скаймастерчо, здрасти. Окей, Вари, извиняй за гадния въпрос. Не, гадния въпрос. Совчо, успокой се. Да, окей, купуваме го. Айде, край. Купихме го. Е, защо ни я сложи, бе? Чакай, то ни е от тука, бе. Аз трябва сега от тъй тука, сега стайл, кой беше това, аксесуари, хелмет,
Не хелмец, бе. Маск, бе. Уф, чакай, чакай. Кръста. А, то направо все едно... Деца и каза едно мама е родила. Така, прекрасно. Съм на кон, на кон съм, аз съм на кон. Здрасти, Вари, как сме? Супер, диджей! Здравей, здравей, супер! Как си, диджей, че всичко наред ли е? Здравето, това, нова. Куча да кажа, че е правена от Иллюминати, че има букви, страните на триъгълник, Алекс Гейминг, Иллюминатите 3 равно на 2, ко, минус 2 равно на 1. Окото на Иллюминати са в педение, не мисля. Биг Бас, здрасти. Аз след малко идвам да ям. Окей. А, след малко идваш да едеш. Ама то някой да едеш тук. Кой е стана вечера, разбрах проблем. Трезърчо, ами виж или изгледай набързо втория стрим в началото, т.е. втория, ама който е там за айде да трошим. Абе, ако мога да съм диди, никога няма да... Кво? Ей, да съм диди, никога няма... Спринтът и странно прозвуча, но разбирам го, благодаря ти много за сърчесата. Победител проска Терзин, игра си купи... Не знам, купи си честито. Малко мязна забиването. Бат Герги, съжалявам бе. Няма ли някакви хелуински дрехи? Да, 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 Sky Master, че отивам сега за хелуински дрехи. Ама къде ми мотора? Кой ми се подигра с мотора и ми го фърли долу? Не мога да си взема мотора? Не... Кой ми го... А, стига бе. Трябва сега за страхователя да търся. Ей, кой дойде и ми го изтакова, бе? Е, те не са ваканция, децата може и да... Лей, дай ма, и това е цяло събитие да те видя там отдолу, бе! Та да може да направиш и втори стрим. Еми, ще видим, ще видим, трябва да... Трябва да се консултирам с повишите от мене. Ай, моля те, без даска... Добре, добре, хубаво, аз нищо не съм казал, сега чакайте. Аз съм хорей шо, знам, мутикаря, мутикаря, Влади. Ако ще има втори стрим, то ще бъде на оная игра с чупенето. Просто искам да се играя. Кеф има много, наистина. Парти искаш ли? Супер диджей, ако дойдеш в GTA-ката, да. Ако обаче няма да си в GTA-ката... Не. Виж какъв съм и аз. Честен, нали? Така е много мраза, като имам... Значи и в телефона си, и тука съм така обаче. Да имам някъде нещо непрочетено, отивам и даже може да не го прочета, ама трябва да отида отгоре му. Така, ох, Влади, ти да не знаеш какво стана вчера, аз бях дигнал 99 температура и едва ме свалих. Мале, ели президент, мистери. Дай, дай, ама трябва съм на таком, бе. Дай, че ви обичам, никой няма да... На... Разбрахте спринта, аз съм тататататей, няма да играе от това стено, дният на две, ело играе, не знам малко. А това ще, я ми кажете утре, нали утре е Хелуин, утре след другия това. Владимире, що не ми работят имотиконите за събец? Дай Вълчо да каже, не знам, трябва всичко да работи там. Аз какво да кажа? Аз какво зависи от мене? А, супер диджей, ама ти си тука, бе. Ами давай, давай, ама извикай, да, аз само с мотор и кола ще бъда само. Добре, добре. Ма той къде ми фърлиха мотора, бе? Да, е мон ли беше мой мотор? А, ние, бе. А, о, ко, да, и. Ама кой от двата сега? Сега то ще ми донесе грешния. Уф. Се молим, да, играта е чупен, забива, да, изгъм играта е чупен, ко забива, ко? Вари, дай, дай, после, ко? И, пращай хило и чорапи на Коти Project, дали пращаме? Що пак да ги пращам, бе? Абе, не ми работи, бе, Вари е президент. Вари, толкова ми харесва стримовете, че направо бутана ляй го натискам два пъти. Направо. Супер диджейче, айде влизаме, влизаме в едно парти, дано да нямаш още 50 човека с тебе. Така, бях дигнал 88 температура ли? 99, бат Герги, може бе? То може, ако си отгоре на печката, ще дигнеш и 200 градуса. Нали, като се сетиш. Добър вечер! Как сме, как сме? Подготвяме се за Хелуин. Ох. Да, ето автентична кръв на гърба си подготвям. Имаш ли мотор? Зами си някой. Аз мога да возя, бе. Седни ми отзади.
прави слово мода на 3-4 секунди, че е много 20, аз съм клон, аха, аз така не мога ви смогна, проскейтър, чо? Ти, така, електричка, добър вечер. Супер диджей, че само, нали ще ме изчакаш време на време да прочитам работите. Аз, моята мисия е да си облека това. Да си, ох, да си облека героя. Има ли дрехи хелуински? А? Супер диджей, че. Ехо. Люлю. Кво? No longer in party do network error. Защо? Автентична кръв. Ми да, лъзнах се по гръб и то, нали знаеш. А, президент без даско, без проблеми. Те бяга от мен, да, да, лихвата е Русавчо. Кво? Добави ме, блид, влади, така, джим, там е пак, GTX. Ама, има пред, аз съм в PlayStation 4. Правиш ли поредица на от вас две, когато излезе, естествено? Ще играй ми. Аз мога да возя, седни ми отзади, ами Трейзърчо, как се казва? Я, ти го кажи, молеца, че той, моят температура бе 69 градуса. Куча, търсете хелуински мистерии. Да бе, ма трябва да се приобличим в колата, мотора да го направим и такъв. Супер диджей, дай ново парти, чето и нещо май му стана, нещо май се бъгна. Аз влизам за такова, седни ми отзади. Еми да, дали на той отзади има такова. А, вари, ходи да смениш якито да е хелуинско. Да, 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 влизам. А, не бе, такова бе, ще отида. Дансинга се лъзга, бат Георги. А, стига бе, супер диджей, виждаш ко... А, добър вечер, пак отново. Чуваме ли са? Да бе, не знам що е. Моята температура е 5000 милиона градуса. Ой, бай, говориш го знаят и задна седалка на мотора. Не бе, Руславчо. Тя вече не е такова. А, викам, има ли тук дрехи, мрехи? За Хелуин? Има, да. Мисля, че има. Ама при тая... Скумрия ли да ги търся? Сега ще видим. Не, тук има стънтове. И... Уу, байкърски. Батуристки. Е, що не са направили цели облекла за такова, бе? И че са и те. Дай, къде да търсим дрехи? Глед, няма нито една дреха от този магазин за Хелуин, обаче. Какви за тези, бе? На сватба ли ще ходя, бе? Колко време ще има GTA да знам дали ще мога да влезна? Пумба, може и... Та, сигурно 2 часа ще ги има. Има такова, Влади, ти ли си? А, да, аз съм. Как седни отзад, не седни ми отзад, ето. Здрасти, Личо, а, ко? Янков, здрасти. Вече не е космата и не е потна заради мими. Вари, пуснал съм ти стрима на 2 компа и котка и кучето стоят на лаптопа и те гледат аз на компа. Макс е много готино. Беше 69 граса. Дай, Милинча, явно си седнала на котлона ти. Дрехи, мрехи. Да, ти, Трезърчо, как казваш? Мартито, здрасти, добър вечер. На сватба с кожен и лек. Ей, някой ако знае къде са хелуинските дрехи, да казва, бе. Поне там да се излъжим да е нещо хелуинско, бе. Който и бабешкото е, аз няма хора на пенсионерски клуб, бе. Който и нещо, бе. Май, ужас. Тя маската ми вече не е страшна, стои облекло, бе. Руски машини. Толкова ми забива, че всичко има квадрати за едно играеш на Майнкрафт. И хора, някои, на всички ли имат проблеми с стрима, бе? Пичове, нещо там, проблеми, нещо. Не, жени, такова е така е сватбата, благодаря, ще бъде припадъци. А, май си разгоня ли кола, тя, да. Сега за грешките от таблет съм, няма проблем, Янков. Куче седнах на вулкан, температурата ми 1500 градуса, браво, Алекс. Хубаво си направил, котката се накръстила потна слива. Милинче, що ма накара да го прочита, бе? Благодаря ти, Viva.com TV. Тайле, Viva.com, е сега много хора ще са тия досани, да знаеш.
една чаша с доставката колко е. Значи доставката варира, нали? Но като цяло мисля, че около 4-5 лева доставката по еконт. Иначе в нашия сайт може да видите цените на чашите и на всичките ни продукти. Ако сте събове, имате допълнително 20% отстъпка, което е... което не е малко, нали, все пак. Ще изтърва на екото, ама трябва да си лягам. О, трите нулички, лягаш ли си? Окей, лекичка. Добре, той яки, той няма да е той яки моето. Ясно е, че няма да е якито ми, ама. Бива ли такива пенсионерски якита? Ами че това аз ако бъда с маска и отдолу гол, по-хубаво ще оплаша хората, бе. То какви са тия сякита глупи нещо, бе. Ужас, ужас. Ужас. Кашони, хелмински дриги за в нас, ела да ги дам. Маската е жени здрашна бабичка. На мен не ми забива, Макси. Благодаря ти, нямам проблеми. На мен не ми забива. Подобрих си рекорда, върди ми на кутюра. Браво, Жожетън. Че много пишете, спонсор Viva.com, бат Герги. Кой? А, ко? Намери ли? А, супер диджей, намери ли? Не. Още търся. Свин да бъда по черна буза. Ма това какво е страшното на той? Имаш и ни... А чакай, бе, той няма ли разлика в магазините? Имат ли разлика, бе? Или не? Май не. Не, само в някои магазини... Не, никакви разлики. По принцип няма, просто някои магазини продават аксесуари. Пък, например, в този ден. Ага. Пот на злява в кашон. Айде, коли нещо, бре. Гоше, малко по-късно, може би. Ами... Чакай тъс при тая да видим нещо. Ох, бой. Ето е моят бъде летец, бе. Слагай кожения лек, че другото ми прилича на Мона Лиза. Трябва да забия нещо от началото, почна да забива. Еми, колко минути? Значи винаги 21-те, 23 минути. Ето да, 30 минути минах. Готово. Така. Да имат спонсор поднесли. Дайте. Нали ще има мистерия? А то аз че, как ви е за Хелоуин? Аз винаги естествено, ама... То първата мистерия е, че няма дрехи за това. Ужас. Как няма със сетите, бе? Хората щяха да ви изхарчат парите. И пъх, че сама... Колко пари щяхте да направите сега виртуални. Които и нещо, бе. О, боже. Абе, какви са тия сулювски дрехи, бе? То накрая тия с дизайнерските са май за Хелоуин подходящи. Е, ото и виж кой страшно. Пай ме карай да го каже. Направо. Е, дойде като мен другите казаха те теп. Вари обличи черения сучер. Да, бат Герги, ко казва там нещо. Май много така. Шадоу, здрасти. Ери, кажи на Viva.com, аз имам проблем с този нет Viva.com. Viva.com почнаха оплакванията. Тето път тест няма нищо страшно, бе. Ей, валентински дрехи, бе. Ще бъда по папионка само. Бос си по пликчета. Това е идея. Мистерията е говорящо бало облечено като за Хелоуин. А, Маскай Мастер, кажи, ако си сложа маската тъй по тези гащи, няма ли да съм много страшен? Или по чехли с джапанки. Чехли с джапанки. Чорапи с джапанки. Скай да къде. Владя, ще трябва да тръгвам. Да знаеш, че по-точно не да тръгвам, аз да сядам. Чутър съм на екскурсия трябва. О, добре, супер диджей. Окей. Ми радвам се, че за мъничко, ама... Ще продължим още толкова стрима. Ако... Значи аз ще се върна във вторник. Те, че вторник вечерта, ако има стрим... Окей. Добре. Окей. Айде за сега. Чао. Кучо, а ти не искате, може ли автографи, чашата може, доколко дена ще дойде. Райдер, чува ми, ако днеска, примерно, поръчаш, между другото, по време на стрим ви излиза точно като донейшън.
Да, точно като донейшън, както Максито току-що го прави, сякаш с някаква магична пръчка го извиках. Погащи на сърчица и по-страшна маска! Погащи на сърчица, къде ги видя? Тези ли? Ама то знаеш, че аз май ги имам. А, тези. И то нига не ги имам, ама... Ай, нищо де. Хубаво, ай, ще ги купим. Добре, добре, ще ги купим. Аре, 10 бона за гащи. А, аз се чудих между другото, ама... Цвета поне на сърцата е хубав. О, Pixel Hero, здрасти, здрасти. Трябваш тия дриги, че са грозни. Ари, папионката, чехли, бъди пликчета, маската, ай, не вижда малката Жорка. Ето, да, да, у нея определено се виждаше нещо много. Я зато и исках да ги махна. Стайл, значи сега, аксесуари. Шапката е махами. Слагам и маската. Папионката... Папионката не може да я махнем? Или то се води... Кво се води папионката? Хм, интересно. Не знам кво се води папионката, ама ще бъда зомби с папионката. Ами хора, докато аз не, аз удрям протест. Докато ни измислят, ето бос. Бос по маска и съм много страшен. Иде, че готова за хивен прилича на зомби. Обличи го в рокля и сложи му маска. Скирай се. Само по парфюм точно. Чихлиш джапанки. Да, сих съм бил. Да, не. Страхотно. Гле, аз чакай. Аз забравих, че имам втора маска отдолу си. Гле. Виж кръка му. Гле, само какъв... Гей, само кръка му, само като му видиш мръсното долу, вече ти идва да празнуеш. Кучо, пак не продължи изречението. Райдерчо, който е изречение? Който е? Ари, кога ще си купуваш нова кола? Йони? Ами, нова кола... Ние ще правим сега отцветяване на хелуински, това е стил. Е, само тора ще го направим и после ще ви изненадам с избора си коя кола ще отцветим. Опа, за Хелуин. Мисля, че ще ви изненадам. Абаче, по-такива с памет може би ще се сетят за коя игра колади. Майко секшо, хелуински костюми, зомби, чехли, джапанки, бе, трейзър, чо? Не, бе, как е, както ни е секшо, бе, папионките се води вид дреха. Ох, ох, а така, и искам целия да го направя в кръв. Как мога да го отцветя в кръв? Дай мотора, дай мотора. Абе не бе, дай мотора. Или ходи, айде ти ходи, ай карай ма час. Да му отчета. Благодаря. И чорапия муцка. Съжи дрехи, папионката няма да се вижда. Без обувки съм, да. Какъв сочен крак, идем да оближа кръка. Ужас. Сега тунингой мотора в пламаци. Пламаци, добре. Ари, тури си едно диодо отзади и си много страшен всички. Ама защо? Защо отзади, бе? Боси гол с мотори. Чай се прехвърля отпреде. Коя игра ще отцветяваш? Коя игра ще отцветяваш ли? Гошо, не бе, аз ще отцветявам мотора, бе. Игра няма да отцветявам. Куша, накарай някой да те стреля с пистолет. Ай, да ми останат белези ли? Това средство навярно беше. А Трокшо, не сме получили за сега абсолютно никакво аудиопотвърждение, така че за сега случай е замръзен, докато не се свържим. Варе много секса, тук стана много гадно. А, що? Ко станало гадно, бе? И свирката няма ли хелуинска, бе? Айде да свирките! Тото и се едно ще се женим, бе! Оф, че са зле! И 40 бона! Ай, не, те поне да звучаха хубаво! Оф, той сега ще ми свири през цялото време! Отзад ще е по-ефектно, очевидно, вари го би за жилетка.
Стрелни, ако имаш зарез за земята, ще станеш кръв. Няма хелинска свирка. Има, има, почна с свирките. Рез за свирки, да. Чакай се, чакай, чакай, чакай. Как беше той за отцветяването? Ако беше той? Респрей? Не. Имаше нещо друго, бе. Там някакви красотили, тинтери, минтери. Ко беше, бе? Чай ти да са, малко да са таковам. Не. Кво? Не. Е, освен тука. Ме няма да е, той е майер. До друга ще му се мине само цвета. Ще го направим и оранжев. Пай си почна за... Да, си крака като баба ми. Ай, една сирките 40 секунди, една 12к едната. Не, 40к е. Ай, какви са сочни. Като спомена дилдо, се сетих, че във фейса попаднах на реклама за дилдо за задния ход, приличаш на опашка на пони. Интересни работи си гледа. Ей, виж това за Хелуин. Точният цвят за Хелуин. Bright Orange. Така. Секандари. Не, то беше за. Чакай, секандарито за къде? А, той за. Да е зелен. Ама то па зелен не се вързва. Не, чакай, тя, трябва да го оправим сега. Не мога тута тете. Уж не беше важно сега какво стана изведнъж. Баш пак синьо, не, няма да е синьо. О, ти пак почна, бе, пич. Почвай, таман сме на тема Хелуин. Рейс Йелоу, така. Значи, какво друго беше то? Сега трябваше джантите трябваше. Ето го и най-големия хейтър на Hoji Project. На който повече няма обръщам внимание. Нали тъй беше? Айде, пак почнахме с хейта. Да, пич, е, между другото, идвай по-често, защото много почна да ни размиваш много определено. Даже вече присъщаш в инфото, като това... Не се шегувам, прочити си инфото, между другото, малко по-надолу. Само искам, сега ще обърна внимание, само искам малко да таковам. Малко да си поразгледам това. Гошо едно, благодаря ти. Чакаме да падне на всичко. Чувствам, че това е само когато играете GTA 5. Нямам представа, ама не, аз много благодаря, нали. Така, сега цветовете на гумите, искам да ги направя пак някакви такива едни... Леко пак тиквено някакво. А, ти излезе! Ще има ли мече хорче? Ай, за ми махни ходи, реви фъгава, искам да няма френта. Кво? Пай, дойде. Ей това, ей това, мисля, че е идеално. Bright Orange е супер. Даката, благодаря ти. Тега... Мисля, че по мотора нямам какво да направим. Обаче другата кола обещавам, че ще бъде много готино отцветена, защото там има така наречените скинове. А, ти не издържа ли? А, вижте как се вижда в First Person. След малко идвам, си правим парти на... Хо, нали? Може... Да, помба, може. Тега, пумба може. Джемката, виж, не говоря, за, ако не съм говорил друг път, или примерно в на самия чат, в това, в аудио, просто не мога да допусна да се чуваме. Ай, вади, прилича око, ето го мотора ми, готов съм за Хелуин. Тихо бе, един лично, така.
Отивам си към другия гараж горе, който е, за да вземе едно нещо, което дано да ви изненадам и много хубаво ще го тунинговаме. Кучо, обърни се, зад теб съм. Как ще се зад мен, бе? Даде, ти си зад мене, ама смисъл, ох, ти си зад мене, ама смисъл такъв, че излезе от гаража за тунинг. Един вид, деца вика. Здрасти, Балхарник, Shadow Game, здрасти, здрасти. Балхарник. Добре звучи, аба си и цялата истина. Супер е, Максе, благодаря ти много. Съпченца, чакай сега ще ви прочита и вашето. Уби ме, а, ко? Какво каза електричка? И по-добре да се хвърля от Марица. Що? Електричка, не бе, ще дадеш на късове, водата и тока, нали знаеш какво става? Пак ли да е, супер е. Макси. За теб съм в стаята, да бе, да. Няма как си примине. Така, влизаме. И защо е... Защо би пълен гаража, бе, да ти се не види пълния гараж? Елито, няма много... Ли ти бие звестника? Биема много иони, биеме. Здрасти, Лори, здрасти, добър вечер. Аз ти станах фал в Twitch. Shadow, да, благодаря ти за което. Аз мисля, че не е сега. Да пак, TSMP, благодаря ти. Здрасти, как сега съм от компи, от конзола, може ли да играем? Just Danny, естествено, идвай. Аз отивам до другото си къщи или чакайте, направо да си го занеса. Хем ще съм мандрахерца ми към... А, ти къде ми го сложи? И... Какой ти бе? Маска ли бе? Искаш маска ли да си купиш? Ама, ай първо да си оставя да си хвърля мотора, че после да се пренеса. Окей, само за мотора ти сега ще ме разбереш след 5-10 минути. Може би няма ме разбереш, ама ако ме слушаш ще ме разбереш. Така... Вече го избиеш, който всеки път ти размива. Трезър, че не. Спокойно. Добър вечер за всички. Добър вечер. А! Оп. Така, отиваме само си хвърля мотора вътре. Приготвен е за Хелоуин, нищо не мога ми кажете, отцветен, всякак си. Аре, здесь затваря килера, така е дрешника, така е гардероба в Икеята. Да, затваря ма, Ярославчо, всичко. Направо да нямаш... ти гараж по-пълен от тази спуха на... Скай ме, Сърчо. Райдер, кучо, на чашата пише... че може да дойде с автограф, а на тениската може ли? Доколко дни ще дойде? Абе, Райдер, чо? Аз ти отговорих, бе, благодаря ти много за донешна, ама. Аз ти отговорих, ако днес се поръчаш... аз не си го довърших, верно. Райдер, чо, благодаря ти много. Ако днес се поръчаш, утре ще бъде изпратена и в други ден ще е при тебе. А на тениската автограф, тъй като тя е черна, малко ще ме затрудниш, ама... Трябва да питаме ли дали можете. Тя обича тези текстилните там загадки, задачки, за хапки и тем подобни работи. Нямам представа, но на чашата може, да. Чакай бе. Аз какво съм въвел? А, да, то просто той се объркал. Кучо, гардероба съм ти, не се шегувам. Тука вече та хванах, защото нямам гардероб. Точно, стаята за стрим няма гардероб, защото тя си абсолютно стая само за стрим, между другото. Добър вечер, Влади, Ники, здрасти, какво стана днес? Говорите ли с семейството на момчето? Не, Ники, за сега нямаме устно потвърждение, така че докато не го получим, не можем да се изкажем. Добър вечер, Йони, то е запазено вече, не може така. Критердо, добър вечер! Малдарк, здрасти! Павелчо, чакай, че ти го изпуснаха! Пумба, Павел ли си ти? Ти си Павел, Пумба! Нали тъй? Ти имам даден следвам след малко, окей. Ли в парти? Аз съм в парти? А, да бе, аз съм в парти.
Съм в партито, че... Ей, фана, ма... А? Кво? No longer resist. Кво? Ма? Абе, Павка, кво става с твоето партия? Рипна моя, ние ти... А, нещо... Не, не, покани ма пак. Ако искаш да говорим, пак ма покани. Нещо не стана. Питай ли за автограф, че да не бия със вестника. Райдърчо, Райдърчо, разбрали? Разбрали? Просто единственото ми е... Че... Такова... Искам да ме завидиш горе в това, бе. В нашия гараж, къде беше той? Ей, тука. Ей, тука. Вари, всичко наред ли е, стики? Ми 50 на 50, дет са вика, дет казва Ники Кънчев. За сега нямаме телефонно, никакво аудио, телефонно потвърждение, така че за сега замразяваме темата и не е ясно. Да, това е, просто друго нямам какво да кажа. Друго е, че другото ще го пишем налично. Кой Ники? А, кога може в... Ай, после ще ми кажеш или Ники, ако ме... Расовчо, ми, тя Мими може да ти каже, бе. Не Мими, бе. Ники, бе, Ники, бе. Уф, Мими, аз пък. Добре, благодаря. Значи поръчвам ти, не искаш да е с автограф. Еми, Райдърчо... Или... В смисъл, бял химикал, не знам, има ли, няма ли. Защо са ли бял химикал? Добре, ако не можеш, ще ти пришия един лист бял А4 на гърба. С малко такова конец черен, ще го пришия много културно, между другото. Поне през педия ще бъда человете, за да издържи, нали? Шегувам се, ще се постараем и наистина да е добре. Ари, може ли едно картонче да сложиш автограф и да го закачиш на тениската? Ами дай ли точното и листа 4. Ще скачеш ли пускали Влади? Критердо, Критердо, после да играеш онлайн. Критердо, то аз трябва да вляза. Благодаря, сега ще изляза. Възможно е малко по-късно Критердо да чупим коли. Играта е много готина, вчера малко за съжаление не можахме да играем. Разказа го, всяка маска, уникален колен дух Влади. Ами Електър нямаше просто такива. Плаща се, за съжаление, плаща се онлайна около 100 лева на година. Опа! Ей, сори, обаче аз съм объркал това. Покани ме за парти. Ти па знаеш как, знам как се кани за парти. Чакай сега. Какви работи ма караш да правя, бе? Чакай сега, първо ще направим парти. Да, правим парти. Така че на стрима е толкова лошо. Алекс, нямам представа. Не знам това. Та така 4 за Audi, същия модел. и аз дам. Ами, Росовчо, ние просто не е място тук в стрима да се говори. Някакъв хедър не би Дунав ни отива попирен. Не бе, абе глупости. Ние са базиками. Защото най-добрият начин да обезвредиш бомба е като обезвредиш отдолу. Нали? Ръгаш я отдолу и го вадиш и тя спира да гърми. Тоест, изобщо не почва. Чекай се. Трябва да си инвайт на това. Всички приятели. Ехи, 29 от 200 сигурно това. Карай. Ярославчо, просто няма как сега в аудио да ти го кажа. Че гре, попирам това и... Здрасти, Вари, как да си... Какво стане? Не, Гоше, за съжаление, не сме се свързали. Оставаме отворени нещата и така. Тук ще видите кой как изглежда сега. Ето потока, можеш и... Сигурно си го мислите, че друг начин изглежда, ама така. Чакай, бе. И как се казваш ти, бе? Хора, не ма карайте да правя такива неща, бе. Не ма карайте, бе. Павел, П. Добре, че каза как се казваш. П. Дани, благодаря ти. Чакай, ти изчезнах ти пъто, бе. Вие с буквата П изчезнах ти, бе. Няма ви, бе. Стига, бе. Никой не се базика и лошо е. Скаймастър, че аз не съм се базикал с нищо. Пъмня към нас пишете ни на лично. Виваком ТВ. Към на опера са тъп, Павел. Намерихте! Вау, това е чао чудо. Куче има бял химикал. Изхабения. Ти натискаш бутоните на PlayStation контролер. Направо шадал точно така. Имаме YouTube канал, разбира се, Коти Project. Всичко ни е Коти Project. Абсолютно всичко. Тъй, айде да отидем на другото ми лукащи.
на Ето и къщи. Ицо Геймс, благодаря ти. Павка, Павка, добър вечер, Пумба, Павка, Марти, здрасти. Мене ме добави, ако може. PvP, Dark, ако не сме говорили до сега, просто пич, разбери, ма... Всеки може да влезе и да псува колкото си иска. Прочисти ауспуха на героя. Османата качество е да... И съм умната. Качество е да бест. Максе, благодаря ти много. А какво значи качеството бе? Смисъл, добре ли се вижда? А на моменти може да е лошо, ама принцип то зависи от вашия интернет това нещо. Специално. Благодаря ти, Макс, е жив и здрав да си. Капса е хубаво нещо, ама не е позволено на всички. Тук първо вика базикам се, а после че не се е базикал. Та е ли? Начален в азбука, ако вади ти учител, а, б, ж, б, х, г, д, х, д. Еми да, след бъто винаги следва живе, критер до винаги, за по-лесно, нали? Лека вечер на всички, пакт, лекичка, благодаря ти, че се отби. Вари, има бели текстинали, но май припране изчезва в написаното. Just do it, благодаря ти. Най-малкото може да бъде сложено като лище смисъл с автограф. Иджите ли викаш Коти Project? Иджите 5 ли викаш Коти Project? А, смисъл? Какво? А, какво? Марти, Марти, здрасти. За втори път, сори, че меняваш вчера в момента, какво стана, наистина. Гоше, аз отговорих, ама явно не съм чул. Нямаме телефонно потвърждение за сега, така че чакаме някой да ни даде телефонен номер и да се свържим. До него момент просто не можем да въобще да си мислим нищо, защото всеки може да влезе и да напише някакви букви. Всеки може. Нали, просто до тогава без коментар. Жени да ти го купа така. Русавчо. А, сега. Това е хелуинското ми камионче. Ще го обезобразим, но ще му е за хубаво. То знае. То предварително го знае. Шишо. Тъй. Отиваме. Ама некъде да е. При Бени. Бениш Кембака. Не ми го дири, че он е, знаеш как взима пари, бе. Той само да има една дръскотина 500 долара, счупен калник 2 долара. Тъй, че понекът ще ме удариш, удари ме по-силно. Също, знаете ли, че Бени е много дебел? Да, Юлиан Пе, здрасти, в онлайн съм. Китай, ко, Айнштайн, да. Си купи GTA за 5, за PlayStation, ами, браво, Нико, браво. Брат, кажи ми с какво стримаш на PlayStation 4, Ицо. В описанието има доста информация, но грубо да те ориентирам, аз съм и на комп в момента, и на PlayStation, с Capture и така нататък. Въобще, много сериозна работа. Не е само през PlayStation. И така. Кай, един френд болен, жугуем госпожа така. Между другото да кажа, че PlayStation Pro ще може да стримва на Full HD, така че който има намерение на Full HD да стримва, може да го направи. Но той не ви решава повечето от проблемите, които има като стримва. Който беше засечка, бе. Здрасти за трети път. Гошо, здрасти! Чули отговора ми? Гошо, чули отговора ми? Чули ми отговора? Гошо, много ми е важно. Да не би да ти насича, бе. Гошо, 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 виж. Дори да ти насеко, сега пак ще пиш. Бениш Кембака ли е вари? Да, бе, Турбослам, чуй. Ти ли го знаеш, бе? Не може да се напълни до нея лента. Ви вяра. И после след 3 месеца, като ви дадат парите, да е като изплащане. Какво? Не може ли като се напълни до нея лентата да купите вяра? Гого, то може, ама нали се сещаш, че това са доста пари. Вяра е... VR е 800 лева само headset-а, PlayStation Pro-то и той е 800 лева и така. Все пак тези пари трябва да ги разполагаш, да са ти, деца вика, да можеш да ги фърлиш у кошчето и да не те боли, нали, за тях. За сега такива пари нямам, честно да се призная, да ги фърля в кошчето, такива излишни пари. Иначе естествено бих желал веднага като се напълни донейт лентата. Така.
Влизаме при Бенито. Ето, аз съм си уредил час, иначе вие ако дойдете по друго време, тук няма ми да се отвори вратата. Но забива ни, кажи пак, казах, че до изясняване на нещата с аудиовръзка, тогава ще разберем. Гоше. До изясняваме на нещата си още няма. Ето, казах ви, $1000. Това, нова телевизия. Да, бе, нова телевизия. И ще дави update, please. А, точно него гледам я. Android или Apple? Ами, just do it и двете. Когато става въпрос за две добри неща, винаги избирай двете. Няма нужда да се делиш. И по-добре да ходиш с и Android и Apple. Еми, ето ти го решаваш се въпрос. Става ли някой път да играем GTA 5, да си говорим в парти? Максе, ако имаш ли PlayStation 4? Ако имаш, влизай директно, нямаш никакъв проблем. Пумба! Аз забравя, че ние сме парти и говорим, бе. Ние водим разговор. Не си ли, че малко, ама? Умря ли да ма чакаш? Не. Извинявайте. Ти къде си? Отпред съм. Смисъл, как отпред? Кво значи ли отпред? Ама не си в камиончето сега, нали? Не. Да. Максе, да, окей, да, влизай, ако искаш и сега влизай направо, няма проблеми. Но, ти Лиза, искам да се оплача. Кажи, здрасти, здрасти, бе, разбиване с коли, може турбосалам, че може да има, да, може. Така, моля ти, дай да вляза в сесията, поне дай да вляза в сесията, PvP Dark, влизай, в смисъл направо, нали, такой. Къде е кабелната цифрата, те вадиш и напълни до ние лента, ще бираш ли пари за нещо друго? Гого, естествено, идеята на Twitch е самите стримари да бъдат подкрепани чрез феновите. Това е идеята на Twitch някакво, въобще да се очудват или нещо друго. То, който стримва тук, го прави с така идея, защото в крайна сметка, поне при нас, ни много насериозно се взехме и сме отделили цяла стая за стрим с бюра, с телевизори, с студионно осветление, камери, микрофони. Които микрофони повечето си позволяват само по един микрофон. Ние сме си купили два микрофона от тези микрофони, така че прейте сметка за какво става въпрос. Естествено, че след този донейт ще има донейшън лента, хората да виждат поне за какво следващ проект. Нали, по-скоро тези ленти, те няма как да бъдат на секундата изпълнени, те са за бъдещи проекти и така. Това е. Кучо, за да е една. Кво? За да е една. Райдерчо, я пак повтори нещо, не те чух. Когато ни че си казваш и тъй. Ей, хвана, ме! Ливари, трябва ми ливари. Да си го направя красив. За Хелоуин. А кулката е готина, обаче нема кеф. Ай, сега обяснява правите ни. Добър вечер, Кодър. Добър вечер. Я ще да говоря. Теп, нямам микрофон. Окей. Няма проблеми. Човек е Бени Шкембето, нали? Не. Мими, здрасти, добър вечер. Кодър, как сме? Тък му се подготвяме за Хелоуин. И тук се чудя да съм ръждясал ли. Да съм някакъв такъв един. Май да съм ръждясал е. Ръждясал с огън. 24 бона, ама поне не знаеш за кого ги даваш, нали? Малко ръжда, той но и боица от време на време там. Болница ли? Вари, как авария болница? Не, Йони, не, живе, всичко си наред. Вари, върнах се ялко таратор. Вау, ауто, аз чу и не си донесал? Кажете ми това, харесва ли ви като свят? Готина, ама не ме кефи. Вари, сега попадна видим клип на най-страшния женски костюм, който плаваш мъжете да смъдат. Познай какъв е той. Ми някой цуцуала нещо, шотгънчо, не знам. Вери, кое е по-добре, PlayStation 4 и Xbox One? Нико, ако можеш да изчакаш до PlayStation 4 Pro, направо се взема и Pro-то и приключвай с това. Тей, не съм те хващал ни лъжи, а? Хво?
Бибъл тъмтътът и готина обаче е нема кефи. Да, да, Мими, това е най-новия израз на това. Виж как са клати вътрешния ми човек. Вътрешния ми. Добре, де, този човек от лявата ми страна. Де факто моята дясна. Добре, благодаря. Ти как си, Влади? Ми, добре, по принцип съм много уморен. Значи, когато ме видите в страхотно настроение, с изключително голяма енергия и много говорещ и смееш се и всичкото позитивно настроен, значи съм много уморен. Направо съм, деца вика, до... след малко ще заспа на микрофона. I love Koti Project. Добре, благодаря. Защо просто не стоиш пейт, какво? Стара телевизия. Стара. Аре, моля, те кажи, че ще са два стрима. Гоше, ако там отгоре ми кажат, че може, може и да може. Ама ако не ми кажат, че видим, код стани, не знам. Код дал отгоре. Гоже, представиш някой така. А? Ко? Контейнер, как и вътре, смърди на ръда. Ай, какви говориш ти, бе? Аре, ние добре... С посоките вика някой от ляво мен демек от дясната ми страна. Е, не са си направил инфо за тези направя да намеря. Макс е надолу в инфото. Костюмът е булченска рокля. Това нямаш да се сечеш от гънда, наистина. Да, наистина. Има, има. Добре, колко че спираш стрима? Христо, моля да пиши в чата, където пишат всички. И такош, кога свърши стрима? Не знам, бе, аз и той не знам. Нищо не знам, бе, хора. Кога свършва стрима, бе? Хорор ли, игри или те е страх? А, не, няма е страх изобщо. Йо ни праща много сърчица за Сенсо. Много. Ключвате те, старате ли? Давай, зови, кой бе, те. Митро, компа, тук. Ко? Гошо, а една дума, освен Владо, друга не ма прочита. Кои той, от коре, Бетание в Митко Компето от пе... Ай, Гошо, ти няма прочитане твоето. Не, бе, прочитете на Гошо коментара. Това няма, той разкодиран. Те след 2000 години дори хората няма го разкодират, той нещо. Не знам, той някакъв нов език, нещо патагонски с примеси на някакви стари такива... Нещо такова, да. Нещо римлянски, нещо. Остави само по пламъци. Само по пламъци? Ама искам да е ръждиво, да е ръждиво. Добре, добре, само по пламъци, окей, само по пламъци, излизаме, много хубав, прекрасен, айде. Мечка страх, кучо още повече. 12, аз съм Гоша 1, браво, господин, или дай на Вади възможност да втори зид. Ние съм най-новата телиза, и кай, стара е. Бениш Кембето, браво. Аз мислех, че костюм на травестит. Не мога да пиша в стрима. А, защо така? Ти Пумба, ти ли си, бе? А, Пумба, ти ли си с бялата кола, бе? Аз съм. Виж ми моя хелоински камион, бе. Да, бе, да си кажеш само, че мога да бахнеш си в бода, защото другия човек е далече. Какъв е? И другия човек, който рича твоя да те бие далеч, така че ти искаш да махни пасичка. Чакай, че имах фауър и направената чух. Какво? Я пак повтори, Пумба. Можеш да си махнеш пасив бода. Другия човек е далече. Другия човек е въже. Не, далече. А, далече. А, ние сме само, деца вика, самотни хора. Ей, сега ти разбрах намека, бе. Давай, ще си го махна. Аре, вече не съм пасивен. Аре, има ли смисъл от видеокарти и сли в кросовия режим? Кратердо, не ти го препоръчвам. Огромно разточителство на енергия, а всъщност след 3 месеца осъзнаваш, че тези сли варианти ще ги замести една хубава от новите. След някой ден поноваш, ко ще кажеш? Нико, какво ще кажеш? Кая, здрасти, какво да кажеш? То друго може ли да кажеш? Единствено съм Гошо, окей. Откорите, интересно, отгоре е един митрокомпрета, петия етаж, да, отгоре да не е митрокомпрета. Ай, Гошо, виж, той изречение, запази го някъде в рамка, принтирай го, то е ясно, че няма мога да прочетим. Кашони е тук, кой е то с Кашони, бе? Какво е това?
Shadow в, в YouTube има специално за него направен стрим в нашия сайт. Потърси го, напиши обичаме те Сенсо в нашия YouTube канал. Моля те, изгледай стрима и направи го като уважение към момчето. Другия въже е човек. Приемеш покана да джойна в сесията. А, пратил си ми покана по такосто. Добре, бе, ето, приемам те, бе. Чай сега, отиваме тук на Friend Request и чакаме да ни се заради, защото го теглим сега. Гошо пак с мей. Къде прави дрифтове с камиона. Добре, бе. Защото съм взел сериозно да взимам PC, ама търся доста FPS, чудо да ги постигна. Критердо, доста... доста мощни видеокарти има вече на пазара, които ще заместят всички сли варианти. Първо ще се охарчиш много, после проблеми с разни драйвери, съвместимости, някои игри не поддържат сли и някакви такива неща. Просто влизаш в малко ини филми с тия слита, не ти ги препоръчвам. Просто лично така гледна точка. Давай, това... Аз съм... Йонито! Каква е тази кола? Лако? Това е хелоинска кола. Ей, на Хелоин... Виж как мога подскачаме. Аре, за маска! Аре, бе! Отиваме за маска, как е? Деца, и каза, сън не съм спал за маска. А, добре, ти си ми го отбелязал. Ей, браво. Йони, не Йони, бе. Пумба, отиваме за маска. Добре. Ти взял ли си? Не, не би трябва. Утре ли беше Хелоин? А, що бе, 20 бона, бе. Набутай се и ти, бе. Ей, трябваше и свирка да си купя. После може ли да се върнем за една свирка? Може, може. Що тото и като камион не е хубаво вече. Утре Хелоин. Наркоотдел Бургас. Наркоотдел Бургас, точно. Точно той ще са фаловни тука. Целият отдел от 64 човека в момента гледат на един компютър от 92-а година в зелен цвят. Какъв звук хубав ми вади тоя камион направо. Може ли само после да ме поканиш в групата, само за мотористите? Да, и за коти групата ще поканя. Не знаеш, че имаме коти и такосто. А, чакай, минахме го. Ай, ви докато гледате, аз ще поканя... Ще ви поканя. Как просто чай да се върнем после за една свирка? За нас... Ай, сега ще видиш ти, сега ще видиш. Ай, махай, за отивам да барям косматата седал, къде така ли да играе CS. Ай, Ярославчо, Ярослав. Ари, знаеш, че ще професионираш този пикап. И това завършване на свирката прозвуча доста грешно, да. Камиона е Форд. Ако искаш, явиш какво? Знай на колко години съм? 11 си, Shadow. Пумба, ти на колко си? На 12, 13? Да. Я моля го карам пумба. Павка, ще те поканя сега за коти. Поканен си. А па за мотористите, честно ти кажа, не знам как да те поканя. Ей, някой ма снима, бе! Тая ма хареса. Чакай. Че някакъв стъм се отваря. Кой ти се кара? Да го бодна с едно, но ми се отваря тук някакъв на плажа. Той няма дрехи, то не че аз имам. Ма вижте ми моето за Хелоин. Отворих му черепа малко. Черепа страшен. Ама няма хелоински дрехи. Ако знаеш някъде да има... Стрелки, аз съм на тело, кво да правя? А, кой си ти? Ало, аз чо? Лекичка, сладки сънища. Завръщането на сирката. Не покажеш, какво ще ми дадеш? Ако се покажеш, какво ще дам? Ай, лев! Ха-ха-ха!
Баба Трейзър, чух, че имало някаква електронна почта, колко килограма мога да пращам по нея. Баба Трейзър, това Трейзър ти ли си, пич? Много ти благодаря, Баба Трейзър, ако то логично да си ти. Ръмжи като звяр, той е към... Да, ръмжи. Готови ли сме? Да. Ами... Павка, знаеш ли да има хелоуински дрихи, бе? Мисля, че не. Миналата година имаше. Излагат се обаче. Ей, този да ни уби сега, бе. Не, бе, той бе. Ама няма място при мене. Благоева Кабакова, какво правиш отгоре ми на пикапа, бе? Чакай, Хелоуин е утре. Трябва да ми видиш просто маската, само като застрива. Че. Не го убивай. Аз отивам. Аз отивам на това. На спрейчето да. Не, на бенито отивам да си сложа свирка. Добре, супер. Ами, тото и той като камион не става, не му ходи. И после искам някакви дрехи наистина. Е, странен костюм за Хилън, сякаш сложил гащи на главата и си ловил като бурка. Който и бе? А, някакъв човек. И как ми показа среден пръст, бе? Страшен с тия гащи. Знам бе, гащите бяха някакво недоразумение. Няма нищо друго. И накрая протест с Максито, нали те Макси, избрахме тези гащи. Направо протест. Ще отидем в най-скъпия... Ох, че си... Той там няма да има. Ей, скъпия няма ли да има? Да, няма да има, толкова там вади. Нямаш свирка? Нямам турбо, Саламчо. Ей, Саламчо, днеска та купих, знаеш ли? Днеска отивах в магазина и направо та купих. Ама те има гледаш и едно блажно такова, едно... Те ти бяха на сълзени очите, как да не те купя? Ах, тези свирки. Трейзърчо. Видя ли маската? Да, като моята. Опа, и извиняй, Павич. Нищо, ще тя босна. Трейзърчо, кажи ми. Пълно наважение, изме, нове, това е, ходим, поздравяме да гледаме за нередност и това е. Да, защото скоро ще ни дадат типо такосто. Свирки на промоция. 3 бона! Мае, ти то тук свирката сигурно ще и 10 бона. А, 10. От 10 да биеш. Аз ще хода да се преоблечи да бързо ти рипиш. Ние бе. Очи са гадни. Как да дам 40 бона, бе? Ма, ти ли си бабата сега? Бабата ти ли беше? Кажи ми. Какви сме урди и двамата и склатинговите. Кое? Свирка 1 или свирка 2? Ай те да гледаш, ти бе на лузени... А? На лузени очите. Давай, нали турбосвам аз хладилника, във момента съм за тебе. Да. Дай, иди, че ма стрескаш винаги. Бат Герги. Е, тая за 40 000 купи. Аре, направи го само по пламъци без ръжда. Аз съм го бил, правил тебе максимума. То сега готиното, виж, готиното му и че таковатото сега. Тая за 40 бона ли? Свирка 2. Баба, горе, няма лъжа, всичко е истина. Трезърчо, благодаря ти много. Палец нагоре за тебе, деца. Аз по-хубо да поръчам по интернет, бе. Винкел, белина, жица. Не, само свирки има, Крис. Те свирки ще сгубяме. Добре, от 40 бона ли? Тя е много такова една. Страшна версия на сватбения марш. Направо. Ей това, купуваме ария. Направо няма гледам колко съм дал. Не. Няма гледам, че направо ма забля главата. Сега искам да сменя цвета
Сина сме на сватба. Да, ама тя така, дето казва, начита, че е малко едно такова с... малко като на извъртена сватба сме. Да. Страшна версия, да, да. Да знаеш, че аз протестирам. Ама тази за 90 бона каква е? Е, Йони, тя е весела, тя не става. Чек сега, респрей, искам секандарито, искам да го направя нещо оранж, моранж там. Ей, да, розово. Браун, оранж, след браун, ббб, блу. Ббб, значи грин. Ех, че съм, че познавам, бе, ябъл. Той ябъл ли, бе? Брайт оранж. Тиквено кафяло. А то па не изпъква сега, бе. Ами, някакви цифрички, благодаря ти. Абе, тая лента отдолу, що пак умря, бе? Тъс лента много обича обаче да... да се гътва от време на време. Аре, лентата работи. Виж, акумулатор за 5 бона от бара с местната автомивка. Е, бо, защото си виж по-хубо. А, това е така по-хубо, защото виж сега, така е по-хубо. Пад Герги, да, точно. Чакай сега, искам е тако си yellow, защото най-си ходи. 4 бона за yellow и сме готови за Хелоуин. Нещо друго, да не пропуснем нещо. Кой имаме тук? Уилс, кви, тайерс, кой имаме? Тайер смок? А, смока, ама цвета на той няма да го сменям. Баба ми е трейзърчо, така искам да ти кажа, обичам зеле и крака на... Ужас, крака на старци. Трейзър, ти ли го написа, човек? Благодаря ти много, Трейзърчо. Куча за 5 пъти го пиша, за да си взема чаша с автограф, трябва да има 10 точки до така. А тя се играе с стрелки, аз съм от тело. Какво да правя? Райдерчо? Разбирам те, Райдерчо, извинявай, че ти го отковам. Можеш ли да заредиш нашата страница през компютър? Виж какъв съм фешън. Да. Но. Това е много готино. Отиваме за татуировки. Давай, качвай се. Отиваме да правим татуировки. Ей, гати свирката. А, готина свирка, а? Последните 2 месеца ми паднаха 4 зъба. Абе, бат Герги, ти да не си бебе, бе. Новородено? На колко месеца си? Гуго гага? Е, може ли да стане зелена? Може всяква да стане. Долния и цвят ли? Ако искаш, ме следви за татуировките. Е, аз мисля, че се изловеща. Перфектна е. Перфектна е колата. Просто невероятно се получи. Аре, лека коко, лекичка. Сега ние, но ще се опитам. Ами, трейзър, ако е тука... Трейзър... Не Трейзър, бе. Трейзър е тука, ама... Дейвъл, ако е тука... Дейвъл, че тука ли си? Къде да те следваме? Ами, татуировка, ама аз вече отидох. Ти отиди ли? Ама, чакай, бе. Аз те загубих. Ти къде си? Ами, тях. Не, бе, къде си ти, бе? А, на татуировките си, бе. Бам. О. Джай, че се отдавих, бе. Отдавих се, бе. Отиваме да правим татуировки, майко, бе, чува ти какво говориш, ей. Слайдът ти ми малко запъща, съм много беден. Познаеш ли Минка? Свирчулини на Дон Кавали дъщеря му. Не, Критердо. Коя е тя, бе? Знаеш, ми варят 3 мъдреца. Вау, и ми много мъдра си станала, бе. Значи, та е много мъдра и те затои ще ги варят. Съвсем мъдрост, ама... Шегувам се, знам какво е, т.е. нищо не знам, защото аз лично нямам... да чукна на дърво, нямам и такова около мене, тъй че не мога да чукна нищо. Но не съм имал никакви сериозни проблеми с зъбите. Гугугага.
Е, с сорта на 120 месеца плюс съм 12 години. Их, че ги сметна е. Здрасти, какво е, защото аз съм Салам с тъжни очи. О, Мевере, ти ли си с тъжните очи? Салам, чом, знаеш какъв си вкусен. Още не съм така кусал, ама предчувствам, че си вкусен. Вари, компютъра ми е на преинсталация и не мога какво да правя сега. Ех, Райдерчо. Дай, Вълчо, тука ли си? Дай, Вълчо. Гоша, Гоша, можеш ли да пишеш в Дискорд на Дай, Вълчо? Ако можеш да се появи за 5 секунди малко така в стрима, имаме проблем с котки. Кажи му проблем с котки, сериозен е проблема, трябва да дойди. А, бе, скоропишник, ма и не са от мене, бе. А, ко? Прегазили се на малко. Да, да, аз, Христо, виждам, че за четвърти път, аз на петия отговарям, зато и чакам пети път да ме питаш. Не, шегувам се. Такова, утре не знам на кой ще играем, нямам пръста. Влади, аз съм на 69. Кучо, добър вечер. Чочо, здрасти, добър вечер. Ще и вадят мъдростта. Шегувах се, шегувах се. Сватбения марш, има ли го? Не, шотгънчо, няма го. Купи свирки, купи свирка за 40 бона, ами да. Кой ще сяда първи? Аз ли? Ами, Скоропишник. Вадим, какво за богът се също Три други един може да отсъства на състезание, така и така, знае тренерът. О, добре. Искам татуировка за Хелоуин. А, аз се намерих, бе. О, човек, знаеш каква готина намерих за гърба си, бе. Чакай да ги огледам всички. Е, ма трябва да видиш, и моята. Някакъв е сгазва. Имам... Е, той гадно. Ние у нас беше цветна, много яка беше. Иха. А, то за коса ти дрехи, бе. Татуира се там. А, някак да пиша ти бъгне Дискорд компютър спрян. А, добре. А, героите може ли да се нацепват в GTA? Да се нацепват, смисъл? А, ми преди можеш и май да тренираш. Ама. Начита, напиши нещо и да не се разсърдива. Е, дайте линк в сайта. Критердо, кучо, какво да правя? Ми, Райдерчо, трябва комбе, защото не можеш да атакуваш. Имаме условия, Райдерчо, не защо, трябва да се играй. Трябва да се играй на такова, на играта, защото може да влезе някой бот и да си поръча нещо. И заради това... Ми, аз е тая си харесах и направо си я правя. 13 бона татуировка. Е много скъпа тая свирка. 40 бона, да. Ама виж татуировката ми. Ето хелоуинска. Сега е отпред, да искам. Влади, може да включиш пасив мода. Какво искаш? Можеш да включиш пасив мода, защото дойде с един хеликоптер с някакъв хеликоптер. А, добре. Искам татуировка на баджака. Скоропишник и цицодръжка. Скоропишника е такова едно животно, дето живее под земята. Ей, виж. Това с мотори. Свързано. Готино, ама... Чай да видим и другите. Иха! Е, онова най ми хареса. А! Логото! Може да се татуирам нашето лого. Да, можеш. Ай те... Ко стана, бе? Абе, гащите ти по-големи от маската ми, ще ме убиваш. Е, сега ще го правя. Ей, сега загубих където и. Къде бе? То някъде тук, близочко. Ама то сигурно не ги уби, нали? Сега ще го оправя аз. Не бе, то хубаво, ама смисъл няма работи сега татуиското... Готово, убих го. Убих го аз. Гей го сега, какъв е тъп сега. Тим да пощрака малко Майнкрафт, после лягам лекичка. О, Скаймастер, че окей, лекичка, да но ме чуиш, кажи едно бзак. Ари да се среда, само се чудя кой един да отида за болекър за това. Ами... Значита... Ще играеш ли нещо? А? Че аз играй, бе. И жалко... Ама, нали разбра каква идеята? Защото всеки може да отиде да цъкне. Топа е затворено сега. Оф, аз стоям на другото татуиско шоу.
ни шоува ми. Ей, що ме подгони полицията, бе? Не, бе. Максито, Гуго, Гага, котката и кучето ми много се кефят. Кучето ближе по екрана. Влади, скоропишник. Максе, благодаря ти много, бе, Максе. Максе е умната, наистина умната обаче вече. Вече отиваш към руста. Абе, тъс полиция... Много лоша. Благодаря ти много. Слим бе, а? Слим бе, какво? Хелуински мотор. А, има хелуински мотор? Баш хелуински ли? Да, не, не, няма си го купя. А, можеш ли... Дед си до мене, такосто да ми отбележиш една татуировка джийница? Ако искаш, ще сега ще дойде на флирвайте. Чай, че щях да умрам. Аз да взимам да изкоча от колата и да ме убият и да се приключи. Ето, аре, аре, давам се, аре. Аре, убима е. Дай, бе. Ай, по-бързо, приключвай ме, бе. Дай, бе. А, така, бе, а, така. Хем ще имам кръв от тебе. Дай, а, така. И, дял, ух, супер. Скорпион хищник, точно. И електричка, ти разбра, бе. Аз трябва да... ли трябвало да имам съб до юни? Аз сега ли трябвало да имам съб до юни? Кво? Трейзърчо? Влизам у сайта ни. Ето, влизам. А! Аз бягам на полицията пеша, не знам за друго. Трейзърчо? Готов си, бе. Направо... Сабскрайбърът ти изтича на Коледа. Баш на Коледа. Чули? Къде стани Коледа? Ми тъй го пише, бе. Не отгоре, ще ти се твърдя. Ще се твърдиш. BGGMP2? А, хо? Що? Как мога да си пусна пасив мода? Задържаш тъчскрина и най-долу Disable Enable. Ама къде ми е камиона? Моя камион. Аз ще вляза при тебе, ама... Не знам. Ама те на мен ми взех... Чакай. Джемката. Не. Слушай. Тъй, некоординирани движения ни правим тук. Сега, ние имаме цел да се татуираме къд грозни... Такова, чакай. Джемката. Аз трябва да си отида на колата. Мене ми трябва камиончето. Де ми камиончето е? А! Лей, къде ми отиде камиончето? Ай, джемката, виж сега. Ей, тук искам да ме заведеш. Ей, тук. Джемката. Ей, тук. Да си взема камиончето, отим да се татуирам и да така... Е, един череп, ама Алекс 2 милиона бил, бе. Татуировка жиница. Джиница, бе. Доколко е поне... Не знам доколко е... Поне до година. Ранг, е? Ко? Е, Трейзър, бе. Напиши го като хората, де. Типа... Бе, спети Коледа, видя ли? BGGMP! Пак съм аз, Гошо едно. А, не дей да регистрирате такива близки никове, защото от Twitch ви такова. Близки никове до други никове. Особено пък на стримари могат да ви ги баннат тия никове и съответно с IP-то. И какви коли, какво нещо има тука. Кажа го има бъде GTA, получиш 1 милион долара. В GTA-ката ли никой да про... Ами слушай, аз по принцип тука съм изхарчил сигурно... Сигурно едно 20 милиона в GTA-ката до тук. Защото сме купували поне 10 милиона. Мерси, Гошо. Имам само един въпрос към тебе. Абе, защо пак полиция, бе? Ей! Ако някой го гони полиция, моля... Аз се предавам пак. Аз с полиция не ще да ме гони, защото то няма смисъл. Аре, убивай. Знаеш, че ще вземе камиончето? Знам. На коля да рипсам, мисля, че съм до нито пай, чакай. Я сега, я пак провери. Ти на котенци ли ще вярваш, бе, Трейзър? Я провери да видиш, бе.
Ако искаш се като мене. Ти къде си? А, дай на полицейски участък. Как? Как влязах? Хвана ми нерите с този нет. Жожетън, ко стана, бе? Ти нещо май... Ако човек... Ко стана, бе, трезърчо? Да, ето. А, да, да, ко. Готово. Фени, или там както трябва, тъй не знам. Е, до тука 250. Кучо, играй на чат с кучето, ще бъде много забавно. Ами, да, няколко пъти хората са ни го казвали това. Сега да се наместя. Татуировка. Ако искаш, ще следвай ме. Оная, дали вече са се съживили там? Да, работи вече на този. Тъй, аз стоям там. Окей, айде. Аз понеже съм без врата и съм по-лек. Но готина свирка, ей, туй е свирката. Това е свирката. Ох. Излял главата сам. Да, точно. Той е ефекта това. Маската. Прекъсва този тъпнет. Много съжалявам, Жожо Етънчо. Вари, искаш ли да ти пратя 10 милиона GTA 5, че не ми трябват? Макси, ама то май не можеш да го направиш в PlayStation 4. Нали? Не можеш, трябва да само с фото така. В PlayStation 3-ката можеш, ама тука не можеш, мисля. Кучо, това пак прозвуча зле. Алекс, кое прозвуча зле? После може ли да съберем малко пари, ще да бъдем? Ех. Той обръска ми колата. Издраска ти колата, ли? Да, той е DJ M-ката ми удраска колата. Тя не че е много здрава, да, но... Айде! Ако искаш, айде, дай, аз ще пускам музика. Добре. Айде, оцелита с врата, бе. Ей, тук имаш една красива... Татуировка. Чай сам да я намерим. Е, тая. Ама не, пък тя е много неестествена някаква, бе. Значи, она е с пистолетите. Искаш ли после малко на оффроуд? Кво е то? Оффроуд. И ако искаш да ти покажа една пещера, ако не знаеш. Ха, и тук. С която доколкото си спомнял, имаше рисунки от пещерни хора. А, може и да не съм я... Виждал. Обичай е близо до една ръка, по принцип. Аз съм готов. Стигат ми толкова. Готов съм за Хелоуин. Много съм щастлив. Ако искаш, виж ми татуировката отзад, ако не си видял. Някой ме е преказал съвсем случайно. Куча... Вали това, клаксон ли или като излизането на грубера? На кеча, да, направо. Кога е стрима? Ух, защо се въртях толкова много? До кога е стрима? Що? Турбосламчо, колко е часа? Ами до 10 часа е, а пък аз не знам за втори. Гай, страшната мелодия. Ходете на пещерата, моля те. Окей, отивам и на мистерия с пещерата. Кой е до мене? Не знам, аз че не си взема нова кола, защото тая няма. Добре. А човека садъра, да внимавах. А, вашия приятел Тетрах Икс Гейминг тък му започна да ви гледа. Бат Герги, а? Кво? Добре, отиваме, Макса, отиваме. Райдерчо, намери ли компютър? Абе, аз съм сигурен, че ако бръкнеш отдолу
леглото ще изкараш един компютър, който е мишка. Отидете в една пещера, отиваме, отиваме. Няма батерия за това. Брат ми, качи... Кажи, че Кристиан Танев каза, че мотичката и той му коментира видеото. Аха, Янков и... До кога го има втори, не знам кога да разбера. Ами, до 10 часа сега ще бъде стрима, а за втори просто... И аз не знам какво да ви кажа. Чакайте, Undertaker Song. Така ли? А, получавам съобщение отгоре. Има тениска с автограф. Може и да се пере. Отгоре, може ли да ми кажете така, какво да правим с втори стрим? Сега кучето ми може да е умряло, ама аз не съм. Изписам един приятел ми в Twitch, започна да гледа стрима. Тетрахикс, хелло, издадохата, здравей. Виж ми свирката е. Глей. Много як. А искаш ти къде сега, по тренировките ли си да дойда, за да взема? Ми, аз съм, да, горе-долу там. Ама ние ще бъдем с нашото бушче, трябва да сме мистериозни. Ми добър е, който начин някой да се качи при мен. Ами ние сме двама с бушчето. Ми дай ще ходим след тебе. Добре. Ти с бушчето може да се справиш, ама две каса да рабе, той ще се справи. Това е ти, ай всичко. Да. Той е отгоре, бе, като ви брадър стана. Ара, кой е? Той е отгоре, бе. Фуре, да вече. Това е изписва някой от приятели стрима, който си е доста сталки. Така е. Айде към пещерата. Мах се, чакаме момчето да дойде. Аз не знам от коя страна ще дойде. Идвам спокойно. Идва, ето с висока скорост. Аз ходи да си на колата. На обратно ли ще завиваме? Не мърдайте. Напред само. Ако сте. Така. На обратно. Чакай само да си го маркирам. А, той ще дойде при тебе. Чутай. Да. О, Котинцито. Добър вечер. Кой си ти, бе, Котинцито? Аз стегли някаква игра от Uplay. А, тия съм ги чувал, бе. А, кой ще никой ден да играем в Крю? Крюто ли? Аз Крюто мисля, че го махнах, да знаеш. О, добре, бе, тая жена, бас пък, сега на пътя ли ми пресече, бе? Чакай, че тук ме подгони полиция и дадам по такива улики. И изгази човек ли, бе? Не, бе, не съм загазил, ама подгони ми изведнъж. Моя герой ще се намества в колата. Тая музичка е просто велика. И ти ли имаш? Или аз просто идвам? Не, ама... Не, бе, ти имаш. Как, аз съм за Хелоуин, готов всичко. Май камиончето е много готино. Ами да ми струва около 700 хиляди. Не помня. Ето тук ми пишат SMS-и в игра. Човека, който воз запише SMS-и. Вали, защото си куче, намерил ли си... А, кой то? Ники? А, оно и дете си го мисля ли? Ми сигурно. Кури при мен, но още е безплатна. Бат Герги, още и безплатна ли? Как те е безплатна, е? Предаваш специалната самолично, ще кажеш, че съм тук. Ей, най-сетно, то дето ни върши лев. Така че вече спокойно може да махнеш паси. Дай, още няма го направим. Опа. Костана. С Алекси Евротрък си не бях разочарован.
Свали се, тя безплатна ли или се плаща? Плаща се, ама... А, ей, ми... Вие можете да си го позволите, аз не мога. Ама, в принцип, аз не стей да я пръбвам и съм ясно вечерован от нея. Аз да се направя, че колата ми е за оффроуд и мадна капака. Набите волен Сидеров. Ама, добре, бе. И аз си взех да крив безплатно. Някой да иска да го набие. Отиваме за мистерии. Максе, дръж се. Мистериозна планина с... Какви хора? Първобитни. А, ама, мое да ги нямам чинките. Няма приятен спомен, ама тук сме малко оффроуд. Не обикаля. А, нагоре ли? Ба... Ако сдава багажа... Ай... Малко... Малко се услушваме. Ако такова... Дъщам да се обикалям. Ах, кума направи ти, бе? Ами аз ти казах, искаш да се качиш при мене. Е, така по принцип, пещерата така. Забуксувах ми. Дай е first person, Влади. Да дойде ли? Да, мама, може ли да са... Идвам да те взема. Може ли да си сложиш ника, а, който... Отивам да взема Влади, така че не се качвай. Какво вземаш? Идвам да те взема, че сте забуксували, да ви тук. Ема ние сме двама. Е, ще значи ще ви бутам нагоре. Е, аз уж се качвам, ама. Хелинския камион ще е закъса, направо на там отива работата. Угасна, мими, не, върви той. Вона, работи на GT5, на PlayStation 4 ни. Аз си скачих, бе. Аз там дойдохме, сега си надолу по реката. Ай, следвам те. Чакай, карай по-културно, който и кара на твоето. Аз ще се убия, бе. Няма полицай тук. То няма полицай, ама има дървета. То достатъчно. Хем камиона съм си го дигнал. Чакай, какво стана? Пак ли нагоре, бе? Не, бе, само е тук сме, ако искаш спир долу. Не, ще се помъча на той малинкото голямо баирче да... Имаш ли се нерви? Като слези и стана по-бързо камиончето, бе. Това е пещеричката. Разгиле, пауза и подскока. Верно е. Фенер? Ами мисля, че трябва да имам. Ама аз съм такъв... Чакай да се... Отпасивам. Ти си котка, а? Виж какви татуировки сложих. Да, бе, я виж, аз съм сгазан кот. Не си виждал сгазан на кот. Ако ти виждал сгазан на кот. А как се пускаш фенерчето? Просто... Чакай, фърлих бомба! Живи ли сме? Ляво ли с дясно? Значи, наляво фърляш бомба, бат Гирги, помни, па надясно си включваш финера. Никога наляво не дей. Чакай, нали сме първо... Нали сме първо битни хора? А, така. Запали огън. Идеално. Ама той да сме. Добре, тази пещера... Къде има рисунки, дед казваш, бе? Ами, явно съм объркал от пещерата. Сега трябва да намерим... Сега трябва да... Ако ти покажа... Трябва да намерим пещера с рисунки, че ни обещаваме. Хайде да сложи аз куче, Янков. В инфото е написано програмата... Не желая да им прави реклами повече.
Запали. Искаш, имам едно предложение. Ами... Ако имаме време да отидем до Джилиад да ти покажем едно място, едно око. Което според мен не сте го виждали. А, къде ми е колата? Кушим за... Ей, някой... Значи, по тази тема... Влад... Такива шеги никога не си позволявайте. На тази тема... Не съм, ти сме... Никога не си позволявайте шеги. За последно предупреждам. Да? Влади, не съм бил, ти си на уръчната и колата е надолу сама. Ако искаш, ела да ходите да ти покажа едно око на Джилиад. Турбо Сламчо, давай, дали ще има втори стрим? Чакай да видя какво са ми писали. Но ми час минути, да спокойно бъде, да бързо. Нико, не сме получили това. Добър вечер, Crazy Dog, здрасти! Днес реших да си дръпна Дискорд и да вляза в игра. Играта ми се прецакваше от Дискорда, затова го изтрих, не можах да дойда. Крис Док, за съжаление, аз пък също не можах да дойда на това, така че не се притеснявай. И така, когато се чуем с родителите му, тогава ще кажем нещо по темата. Пускам си микрофона и почвам да говоря. Вари, отивай до Чилия, давай газ на Хелуинския. Чакай, някаква нова мистерия, чакай. Бат Герги. Не, отиваме първото летището с хеликоптер. А, така. Пусни фаровете, че не те виждам. Нямам фарове. Явно съм ги счупил. Ами глупости и някакви, милинче, просто тотални глупости. Аз... Моята кола по принцип няма фарове. Рисув, летенки. Че Влади е кучо. А, Кодър, ти си тук още. Нали помниш за трактора и за фиксите? Трактора? Ръждяса ли е ли? Същия. Тъй. Ко беше той, бе? Що го направи? Не, не е само. Ами да се скочи. Ама аз не мога те, бе. Що ме следваш? Защото мислех, че ще ходим по черно. Да дойдем на втори, защото черен. Да. Копър, Българник, Шадол, какъв копър тъгони, бе. Ааа, какво каза онзи отгоре? не знам, все още чакам. Мегабайта свободна памет, между другото отдихаме от 29 000 мегабайта, мче, радвай се, къде отиваш? Ко стана? Аз се върнах. Нещо. Само така за те, а дали ти в началото 100 000 и в онлайн и в стори мода? Кога в началото? Ми в началото на играта. Защото аз съм си я взел, когато излезна на PlayStation 4 и дадоха се в кутията, в който като написах и дадоха и 500 000 онлайн и стори мода. Крис Док, ще
Ай, ще налично ще пишем. Става ли? Иначе как си ти, кученце? Да ям му се кай, кисело мляко, браво, браво! Фен на Милина. А, натам ли бе? На къде отиваш бе? Не, аз карам тук, давай по пъти. Иха, ти караш колкото мене ли бе, човек? Абе, аз знаеш и какви скали съм като... Браво бе! Копър кодър, копър кодър, да, има връзка. Верно, пълна лъжа си беше. Ами, да, ще се разбере. Така. А, има хеликоптер, добре, може ли? Качвайте се всички с хеликоптера. При схемски оффроуд камион. Ама аз имам бе. Колко по-хелуински от този. Еш. Питат те дали ще когато ще имаш ще играеш още GTI. А, не, аз извън стрима много рядко играя. Ако ще играеш, ако има втори стрим, ще играя на играта с чупенето. Да. Що не играе с потока? Ами, не играе с потока, защото той ме покани преди стрима, ама аз преди стрима никой не влизам в това. Срещата ще не гадиш сигари, за да гади бъдечко ми. Жените? А, какво? Който стреля, да не стреля. Чето как пише, ясно ми стана. Да. И така. Къде отиваме? Благодаря ти, Кодър, за сърцата към сенсу. Много ти благодаря. Генерал Вълков, здрасти! Добър вечер! Добре, съм утре ще има среща с момиче и много съм хайпна. Браво бе, Крейзи Дог! Как стана? Какво е тя? Ко? Казваш? Кова е тая мистерия? Трябва да я намерим и едно око. О, Мартинчо, здрасти. Место Вали или Кумчо, нарича иди го бахарник. И аз нямам бълхи. А, само ще помоля да не пишеш от този ник, защото така и аз се бъркам. А, и това и не е коректно ли се едно някой да ти имитира твоя това. Измисли си някакво именце. Али, на една приятелка видеокарта е прегра и сгоря, сега не може да играе игри. А, Батгерги, това е случай, в който можеш да използваш момента, събери парички и дай. А, Evil King, не знам какъв е проблема, но моля такива неща в този стрим, такива неща няма. И ако е възможно, значи такива, нали, изявления... говорете си ги налични, каквото искате говорете, но в този стрим, нали, моля такива неща да се избягват, въобще нямаме нужда. Ако някой има да избива комплекси, не е място тук на стрима, така че предупреждавам. Влях в Омегле, търсих шкода за чата и намерих. От тогава не съм пишел, знаеш. Ще пушиш малко камиони, ако ще играеш BNG. И със сигурност, да. Намерихме ли го е? Ще ходим за мистерията, в момента ходим. В момента търсим една от мистериите. Така че... Колко е голямо филко? Ами той е нещо... Малко е голямо, не е много малко.
Ама той е за дървета и трябва да го потърсим. Постоянно викаш, че дължи 69 лева. А, ми... Най-вече, вече се издължи, бе, бат Герги, сега. Щом ни дължи 69 лева. Да, ние, аз ако има нещо в повече, имайте предвид, аз такива, такива изявления не ги толерирам въобще. Ето го, бъде. Инджи Лайф от Дед. Беше нещо вулкан, ама долу вода. Да. Влади, отпред. Виждам го, ама я дай... Какво е някакъв... Чиния отдолу, човек ли е това? Е преско, благодаря ти. Как мога да печеля лесни пари? Тетрахикс. Пич, ако го разбереш... Ако разбереш истината, моля да се пиши ми, бе. Ако някой е добър с парашута, може... Мина да е зле. Лека нощ, че ми се спи. Чочо, лекичка, благодаря ти много. Аз също след мъничко ще прекъсна. Преско, добре, това ти е истинското име? Да, така е най-добре, Преско. Супер, значи, какво викаш? Чакай, той е някаква като антена, бе. Не, той като летящата, че ние ни отдолу джилията на това прилечи. Ема, чилията, ма не, виж какъв път има някакъв зигзаг път. Или... Да, ако е добър с парашута, може или... да или... Или по-скоро, знаеш какво? По-скоро е такова като... Абе, такъв е за тока това, какво беше, бе? Фу, че му забрах името. Да, сетих се. Как ще прекъсваш? Той тук бя. Не, в смисъл за втория стрим. За втория стрим ще можете ли да дойдете? О, да. На върха на чилият. Обаче май са сега... Защото просто ще се... ще се измъчим без почивка. И затова на върха на чилият. Ема Алекс, надали са е белязали в тая... Само да попитам някакви, моли да взети ликопер, да. Не, значи та изобщо не се притеснява. Аз бях на границата да таковам. Може ли не слизам се, някой да вземе хеликоптера, за да мога да скоча там. Излитай. Така че аз бях на границата да реагирам просто. Всъщност не мога да дойда. Да, Макси, ще си лягаш ли? Аж дойде за втория стрим, вече е 26. Окей. Ами, аз предпочитам днеска да има втори стрим, така че деца вика да остане малко по-там известно време. А пък утре, примерно, да направим и час половина, защото утре, мисля, че точно утре е Хелуин. И нормално е всеки да излезе, нали, някъде и такова. Така че ще уважим всеки, който е дошъл утре, но няма да бъде чак толкова голям стрима, както примерно днеска или в другите дни. Да знаеш, Влади, аз съм там точно и гледам и не това, не знам на какво ми прилича. Не мога да оправдавам телекоптера. Али късни. Аз съм тук, ако ме виждате, ще ви светя с един фенер. И така. Ами окей, благодаря ти много, Павка. Аз ще изляза от аудиото. И после във втория стрим сигурно ще играе на тая другата игра, дето беше. Вчерашната. Добре, колко часа ще втория стрим? 11 часа, 11:05, да. Да, добре. Ай за сега, пичове. Чао ви от мене. Чао. Кучо, Иллюминат, съм казвам Гошо, приятно ми е, добре. Кой е Сенсо, диджей Гарата, в почивката, моля те, влезе в YouTube и да видиш посветения за Сенсо стрим. Уважи момчето, изгледай го подколкото ти е възможно, по-голямата му част. И в нашия сайт, последния блок, последната блок новина, която е посветена за него, влез и...
И така. Ето, даже Кодър, благодаря ти много. Тя ти дава в момента линк. Котин си отговаря. Така, утре може да се говорим, ако може. Милинче, ами, утре не знам точно какво точно ще бъде през деня. Ай, ще го уточняваме това нещо, Милинче. Не мога просто сега в момента да кажа да или не. Чао, Влади, лекичка много. Макси, благодаря ти много за подкрепата. Зайче, ела след това. Има някакъв мираклина, че едва го изтраях. Да, да, видях. Аз бях на... Направих предупреждение. Явно и, че... Нали, разбра, че тук не е мястото. И нямаше повече, но бях на момента да реагирам. Така. Зайче, дай направо във втория стрим, правим един час почивка и ще се видим пак след един час. И така. Айде, на всички, чао за сега. Ще ви очаквам в 11.05, малко да потрошим коли. Това всъщност това, което вчера трябваше да направим. Днеска да си го направим вече както трябва. Чао за сега. Чао. Депасле, бай. Айде, Кодър, чао.